Карамел. Звучи вкусно и изглежда сладко. Това видео го записах малко преди да не отида на ски. Случва се. Първи груминг за 10-месечното карамелче. Първо да се опознаем. Проведохме дълъг разговор на чист по-дълски. Как няма нищо страшно. И да я караме, разбира се, по същество. Веднага преминавам към разресване и баня. След като изцяло разреша карамел и скъпе с шампуани на марка Хипоник, детето изглежда ето така. Предвид това, че е януари и че кученцето е само на 10 месеца, не искам да скъсявам телцето много. И поради тази причина ще го работя само с ножица. Както виждате, козената еутаназия, пухкавата е най-сложната. Все още е доста права. Искам кучето да е изцяло от кръгли форми. Но това е доста сложно, когато козената е права. До този момент карамел се държи прекрасно. По това кученце няма да използвам никакви машини. Освен, разбира се, хигиената с тример. Всичко останало мисля да направя с няколко вида ножици. Прави, криви и филажни. Кученцето имаше голям страх, когато приближа ушите. Тук се вижда. След като натисна ушенцето с ръка, Карамел не усещаше, че отивам натам и нещата ни се получиха идеално. Разбира се, така направих и от другата страна. Притискам ушенцето с ръка и то детето нищо не е разбрало. Идва ред на красивата главичка, която е толкова сладка, че чак не знам дали да подстригва. Хайде да покажа едни красиви очички на този бял свят. Главичката във времето ще става все по-хубава, защото козинката ще става все по-твърда и къдрава. Веднага махам тази брада. Брада отива само на шнауца и на красив мъж с мускули. На пуделче мече Искам да ви се похваля, че днес си поръчах 3 ножици. Така си мисли мъжа ми, всъщност те са 4. Въобще не мога да ви опиша чувството, толкова вдъхновяващо да имаш една нова, представете ли си 4? Чакам ги с нетърпение. Вече почти приключвам. Оставят ми малки последни детайли. Това тук винаги ми е пречело и от двете страни. И нека си припомним как дойде Карамел днес. Сладко рошавко невинно бебе. Радвам се, че се срещнахме и нека видим в какво красиво, нежно мече се превърна. Реакцията на стопаните беше изпълваща цялата ми душа. Те си харесаха кученцето и това всъщност ме прави щастлива. Представих ви сладкото карамелче. Благодаря, че гледахте до края. Надявам се ви беше интересно.